Само свети лампичката. Че снимаш. Здравейте хора, Денис. Реших днеска да снимам един дейли. Да видим какво ще стане. Ама изцяло, целият ден ще го фанаме, така че ще разберем какво правя един цял ден. Днеска е събота, така че съм на уроци. По-късно имам даже и представление. Като за начало съм тръгнал към центъра. Слизам по моята дълга улица, която не мога да се сравни с на Матев. Естествено. Какво говоря за то гей всъщност? Той си го правя. Ще фана петица, естествено, още съм от пешеходците. Така. Ще видим. Още ми се спи много. Рано е, прекалено рано. 9 и нещо. И така, 45 минути по-късно слезнах на моята спирка. Ще стигнах. Липа някъде от среща. Даже виждам хора, които чакат отпред, което означава, че още не сме влезнали. Така че е супер, ще ви снимам оттам. Ще ви кажа какво става. О, най-накрая стигнах в Липа. Някаква навалица страшна. There's my friend, bitch. Кажи здравей, това е Дейли, бе. Смато. Ще го качвам, да. Ей го и Али, моя брат. Той е твърде красив за клипче. Ето сега ще получи гривничка копеленцето на Дабъл Чабъл и да, много яко. Също му дам. Ти ли? Добре, ето снимай. Снимай как ще се на ръката. Вади я от вълшебния джоб. Снимай тука, бе! Снимай тука! Вади от вълшебния джоб. Дай си ръчичката. Ще скъсаш картен! Има едно условие. Не искам условие. Да, има едно условие. Трябва да си направиш селфи с снимка. С това и да ми пратиш снимката. Това там е Ники Априлов, който ни е... Той ни е... Ластика. Ники Априлов. Той ни е режисьор. И е много така че, после се видя. Който посоча, почва да пее на глас до там, докато съм го посочил. Разбрахте ли? Добре. Айде сега. 3, 4. Свърши! И така отиваме към малката Липа с малкия... Той не е малко, не? Кажи на колко си години? 6,5. Не бе, кажи си реалната цифра. Добре, айде на 7. И аз така мисля. На 7 по 2. Само разкарване днеска. Не съм ли шар? Чакаме, шарик си, много си шарик. Днес правихме толкова... О, този моторист. Айде да светне зелено. О, зелено е. Вървиме, човече, за контуктори. Ако не те блъсне кола, оцеляваш. И така се случат нещата. Сега, да ни е не паднати и лист, бе, брат. Махни се, човек. Тук има част. Тук само ти мълчиш, просто снимаш. Просто снимам как хоче, да, за да не е толкова awkward. То става по-awkward като мълча, не? Да. Кажи нещо. Значи ще продължим с тази процедура. Не, кажи какво ще правим след 1-2 часа. Кажи какво ще правим, да? Сега отиваме пред като организаторка на нещата, Мартина. Организатора? Тя много ги организира нещата. И като ни организира, ще видим какво правим. Сега ние не знаем, и тя не знае какво следва. Би трябвало да има някакво концертче. Нищо чудно в последния момент да го отменят. И да си ходим. Но принципно, сега би трябвало да имаме концертче. С песни, танци и Пияни шматки. Значи, ето по тази тайна улица минаваме от тук. Излизаме на свещения парк Заимов. Това тук ни е бункера. Да. Его парку. Така е. Който няма кола, ходи пеш. Няма. Имам, ама нямам книжка. Аре влезем хапнем по една пържолка, докато ги чакаме. Искате да пеете с професорката, че е весна. Пак ще е весна. О, някой ми звъни. Ние няма кой там, така ли? Защото той каза, че... Добре. Ало? Какво става, бащатко? Бащатко? Еми, не бе.
Не. Еми да, но бях на уроци. Да, бил е на уроци по пишкоядене. Вдигна. Как да му ти вдигне като... От 5 часа тук в кукления дом малко От липа. 5 часа е баши се с мене или да? И е баси мамата. Но в кукления театър тук. Кукления театър. До малката липа. Елате и вие в кукления театър от 5 часа. На втория етаж. 4-ти вход. Тук виждаме певчески умения. Денис. Денис се опитва да свири на пиано. Опитите не са много благополучни. Няма какво повече да кажа, просто гледайте. Моля те, и свири ни най-доброто, което можеш. Моля те. Фак. Нещо става с камерата. Ами снима. Аре хрупай. Кой иска? Аз искам. Сега ще намажа естествено тук най-нахалния. Говорям. Чай ми гледа. Това е туториал. Здравейте. Щом свети лампичката, значи снимаш. Има и втора лампичка. За да спреш, това копче не го пипай. Въобще. За да спреш. Eternity later. Това беше всичко. Надяваме се, ви е харесало. Не, чакай малко. Кажи го. Нали, това ще го има ли, че бяхме водещи? Да, ще го има естествено, че бяхме. Значи, това беше всичко. Това беше един мой ден, както и да е. Един мой скучен ден. Така минава точно така. Други дни съм с Мачев. Ако ви е харесало, нали знаете, абонирайте си, палчите нагоре пък и пишете коментари естествено. Чао!